Много граждани питат с басейна какво става. Така, приключихме ли тази тема? С басейна мога да ви дам количество на стойностна сметка. Към момента чакаме господин Георгиев всъщност да си каже думата. Община Силистра няма да даде 200 000 лева да ремонтира басейна със сигурност. Ако ме разбирате, какво ви казвам. Сумата за ремонт на двата басейна струва 200 000 лева, която община Силистра няма намерение да дава за 3 години и за повече даже. Тоест, това е басейн. Пак казвам, решението не мога да община Силистра, нито аз като кмет мога да кажа на господин Явор Георгиев, дайте 200 000 лева и си управите басейна, за да може да го ползваме безплатно. Нали, не е някак си нормално. Аз мога да му кажа, но малко обидно стои. Така че той си прецени дали да направи това нещо, или да не го направи. Община Силистра няма да даде такива пари на чужд имот за 3 години със сигурност. Да се получават по 80 000 на година, които като ги разделите на 3 месеца, са по 20 000 малко отгоре. Пари, които общината няма как да събере, дори да работи. Да не говорим, че там ще има човешки фактор, се назначат хора, ще трябва да се назначават. Има съответно препарати, които се използват, спасители и така нататък. Просто е немислимо такива пари да бъдат осигурени. На този етап това е положението. Не казваме нищо, защото чакаме, пак казвам, количествена стойностна сметка, която ми прати представител на 07, които се взеха да изготвят такава за басейна по два начина, е от порядъка на над 200 000, т.е. 240, ако има лъжи с ДДС. Старческия дом ще ходим по сега. Като можете, ще ходим.